Тази седмица в рамките на рубриката ни Северна Америка в развитие се насочваме към технологичната индустрия. Поводът е, че Microsoft вече е най-голямата публична компания в САЩ с близо 500 милиарда долара преднина пред втората Apple. Какво означава това за американските компании и разбира се за пазарното им представяне? Сега ще коментираме заедно с икономиста Даниел Василев. Здравейте, здравейте. Добре дошли в нашето студио. Една интересна рокада, макар и не неочаквана. Apple вече е втора по пазарна капитализация. Microsoft са най-голямата публично търгувана компания. Какво означава една такава рокада за пазарите? Една такава рокада може да донесе известна форма на оптимизъм за самите компании. При Apple виждаме, че всъщност имат така правни казуси от началото на годината. Знаем, в непосредственото минало стана ясно, че срещу тях ще бъде заведено антимонополно дело по закона Шърман, което всъщност е първа, по-скоро предстои да видим как изобщо ще се развие и по какъв начин ще се отрази на компанията. Моето лично очакване е, че това няма да се случи бързо и веднага, поне от документите, които аз прочетох по темата. Реално все още не е пределно ясно точно какво искат да направи Apple, ако тя изобщо бъде осъдена за монополно положение относно приложенията. Всъщност, смятат, че делото може да се проточи с години дори. Ами да, обикновено такива дела отнемат доста дълго време. Рано, ако си спомним, в началото на месеца стана ясно, че Apple беше осъдена за пръв път от Европейската комисия. Тя беше осъдена да плати 1,84 милиарда евро или почти 2 милиарда долара. И всъщност тогава делото беше стартирано още през 2019 година. Тоест отне им почти едни 5 години да стигнат до това решение, като тепърва всъщност Apple казаха, че ще го обжалват. Но връщайки се на въпроса за значението на тази рокада за компаниите и за технологичния сектор, ние виждаме, че и Apple, и Microsoft всъщност са част от така наречената група на невероятната седморка, която може би изглежда, че ще бъде с понижен състав участници, предвид затрудненията, през които поне от началото на годината изглежда, че минават някои от компаниите. Визирате Тесла? Тесла, акциите на самата Apple от началото на годината към момента на разговор също са с 8,4% по памет надолу. Но тук важното е да се отбележи, че тази малка група от компании всъщност все още формира голяма част от ръста на водещите индекси, като S&P 500 най-вече. Така че, очевидно, според мен, поне имаме някаква концентрация на инвеститорски интерес. Всъщност, ако видим представянето на S&P 500 и индекса, примерно, Russell 2000, който се смята за малко по-репрезентативен за състоянието на икономиката като цяло, тъй като включва много повече по-малки компании. Всъщност имаме едно от най-големите разминавания между тях, може би от десетилетия. Така че това отново ни показва за огромния инвеститорски апетит към технологичните компании и особено към малката група гиганти, които чисто фундаментално, поне според счетоводните си отчети, всъщност се справят по-добре от очакваното. Ако не се лъжа, всички или повечето от групата на невероятната седморка демонстрираха по-високи от очакваните приходи и печалби за последните си доклади, които включваха предишното 3 месечие. Да, те успяха да надхвърлят очакванията. Очевидно, апетита към технологични акции е на лице. Беше много голям, засилен през изминалата година. През тази отново очакваме да видим такова добро представяне, разбира се, и заради изкуствения интелект и очакванията към подема на този изкуствен интелект. Ако ви върна обаче отново към въпроса за съдебните проблеми на Apple и това как
предходното подобно така главоболие за тях отне около 5 години. Ако на този етап, както отново се очаква всъщност да продължат, да има по-голяма продължителност тези дела, ако отново видим едно такова 5 годишно проблематично представяне от, разбира се, съдебна гледна точка, какво ще означава това пък за пазарното представяне на компанията, имайки предвид и че виждаме в момента как Microsoft успяха да се изстрелят на първото място по пазарна капитализация? Като цяло виждаме, че регулаторните органи по света сякаш опитват да затегнат хватката над много компании. Знаем, че не само Apple бяха осъдени, имаше дела и разследвания срещу Google от страна на европейските регулатори, срещу Amazon, ако не се лъжа. Моето лично очакване е, че в дългосрочен план пазарите реагират на такива новини, когато те се случат, но в дългосрочен план не мисля, че това нещо ще се отрази твърде значително върху акциите на компанията. И отново казвам, има много неясноти точно какво ще един вид решението на съда, какво трябва да направи Apple, ако те изобщо бъдат признати за виновни за обвиненията, по които са повдигнати срещу тях. Те са най-просто казано, че компанията е използвала технологичните и софтуерните си продукти, за да ограничи, примерно, функционалностите на трети устройства. Примерно, интеграцията между Apple iPhone и смарт-часовник на друг производител, да кажем, и някои други техни функционалности. Ако те бъдат принудени да направят под някаква форма достъпна своята платформа за всички, така че да играят на равно игрище, както се казва на английски, предстои да видим Apple как пък ще отговори на това, чисто технологично, по какъв начин ще компенсира пропуснатите си приходи, ако изобщо ще стигне до такива, и какво ще се случи по-скоро и с продуктовата и гама, и с другите иновации, които компанията прави. Така че в по-дългосрочен план има твърде много променливи и според мен все още значителен брой неясноти как изобщо ще се развие това дело. Но да, когато стана ясно, че то е повдигнато като обвинение, пазарите реагираха, но да видим и изобщо какво ще е представянето на Apple. Ситуацията ми напомня на един критичен момент за Microsoft към края на 90-те години, когато също имаха известни съдебни разногласия. Сякаш тогава заради тези разногласия не успяха да яхнат вълната при производството на смартфони, пускането на пазара на подобни гама продукти. И можем ли да видим всъщност едно такова забавяне при Apple в момента? Има ли наистина някаква връзка за сравнение между двете ситуации? Ако има забавяне, аз не бих го отдал на това дело. Причината е, че все още няма никакво решение. Тоест, да, води се някакво дело, води се, предполагам, някакво разследване, тепърва ще започне сигурно самата процедура, но не е казано на компанията, вие не трябва да правите нещо. И много малка е вероятността, дори и да има съдебно решение, когато и да се случи то, всъщност то да бъде с задна дата. Тоест, един вид да ги накарат да пренастроят своите устройства, които са създадени преди взимането на това решение. Разбира се, да не забравяме, че компанията по всяка вероятност ще има възможността и да обжалва, което допълнително пък ще удължи целият този процес. Така че за момента аз мисля, че за тях е бизнес както обикновено. Забавенията им, когато ги има, са по-скоро вероятно свързани с бизнес решения или някакви технологични причини. Всъщност, по-рано този месец стана ясно, че някои техни продукти наистина се забавят. Но това според мен изобщо не е свързано с това дело.
Да, има всякакъв тип, разбира се, ефекти, които оказват влияние. Неяснотите около делото всъщност действително са доста. Самата защита и на Apple казва това. Както казахте, могат съвсем спокойно да обжалват решението на съда. Да погледнем сега и малко по-подробно представянето на самата Microsoft и това какви са причините Microsoft да види такъв успех в момента пазарен, да се радва на това инвеститорско внимание. В основата на това стои амбицията за свързана с изкуствения интелект. Облачните услуги всъщност на компанията също не бива да остават и на заден план. Вие къде виждате основните предимства на Microsoft към този момент? Разбира се, като една от водещите компании, които се занимават с това, тя привлича инвеститорски интереси заради новите си технологии, свързани с изкуствен интелект. Според мен обаче, тъй като отново е пазарен лидер и се разглежда като изключително стабилна компания, тя се радва значително на тази вълна на концентрирано търсене, за което говорихме в началото на разговора. И до момента, като цяло, сякаш инвеститорите са изключително оптимистични за бъдещето и представяне. Така че, тоест, тя очевидно привлича инвеститорски интерес и моето лично очакване, както винаги казваме без това да е инвестиционен съвет, е, че поне в обозримо бъдеще положението ще се запази такова, ако отново не изникне някаква форс-мажорна ситуация, която по някаква форма да модифицира представянето на компанията. Какво говори това за тенденциите при поведението на инвеститорите, при очакванията на инвеститорите? Преди малко дадохте примери с така наречената великолепна седморка, за която не знаем, разбира се, дали ще остане седморка, където виждаме засилен интерес към именно технологичните акции. Това ще е водещия актив, очевидно, и през тази година. Как виждате в този контекст поведението на инвеститорите? Ако видим данните, всъщност става ясно, че напоследък има твърде много, не твърде много, това е категорийна оценка, но има изключително висок интерес от домакинства към акции. Също така през последните месеци стана ясно, че конкретно в САЩ много по-висок брой от обичайното хора се пенсионират и като че ли изглежда, че те се възползват от доброто представяне на именно на фондовите пазари, защото ние знаем, че в САЩ едно от популярните спестовни и инвестиционни портфолиа всъщност е 60-40, както се казва, в което има съответно 60% или акции, или облигации и 40% от другия актив, съответно, или облигации и акции. Това обаче обикновено може да се разглежда като индикация, че има твърде висок интерес от непрофесионалисти, което исторически поне сякаш има склонността да съвпада с пикове на фондовите пазари. Ние знаем, че това аз обичам да го наричам като лакмус тест. Ако някой ти говори за примерно някой актив, примерно шофьора на такси разказва за, да кажем, някоя криптовалута или за някоя акция или нещо такова, може би е добре да се замисли човек дали е абсолютно най-подходящия момент да инвестира в нея. Нали, идеята е, че популярността на един актив, когато достигне до хора, които са непрофесионалисти, може би имаме така твърде голямо раздуване на вниманието, което не е задължително да е здравословно за бъдещето представяне. Но пък при такива ситуации, като че ли наблюдаваме и ефекта страха да не изпуснеш вълната, както се това казва. Това се наблюдава, да, и може би и на фондовите пазари, и на други типове пазари. Но хората, според мен, в момента просто трябва да са доста по-внимателни. Разбира се, много зависи какъв тип инвеститор е човек, дали е инвеститор или търговец, изобщо какъв тип е търговец е, защото има хора, които могат да се възползват просто от краткосрочни динамики. Те, разбира се, те могат да се възползват и в двете посоки. При и покачване, и при спад на някаква акция или актив. Но
Дългосрочно просто аз бих препоръчал едно по-високо внимание и така преценка на риска, който пазарите могат да имат. Защото пък ние знаем, че един актив или пазар не може да се движи само в една посока. Така че просто наистина по-голямо внимание към това, което се влага, разбира се, в съответствие с инвеститорските цели на всеки човек. В контекста на американските пазари, на представянето на големите американски компании и на фона на икономическите данни от страна на Съединените щати, какви са ефектите от подобни пазарни рокади върху изобщо самите щати, имайки предвид, че наистина тези големи компании играят ключова роля в икономиката на страната, макроикономическата картина, брутен вътрешен продукт и други подобни данни? Състоянието на фондовия пазар исторически има склонността да се използва с PR цел, за да се каже, примерно, или да се покаже нещо като здравината на цялостната икономика на САЩ. Реално виждаме и, че данните за брутния вътрешен продукт също все още демонстрират нарастване. Третата ревизия на последното 3 месече на годината, ако не греша, е 3,4% растежа. Това е забавящ се темп спрямо предходното 3 месече. Реално, ако видим малко по-надолу обаче, според мен ще стане ясно, че икономиката като такава показва някои признаци на слабост, защото едни от основните двигатели на това нарастване на брутния вътрешен продукт са износа на САЩ, който традиционно е по-силен в края на годината, потребителското търсене и правителствените разходи. Но ако видим всеки един от тези компоненти, всъщност темпа на нарастване на продажбите на дребно е на най-ниската си стойност, може би от около края на 2020 година, ако правилно се спомням графиката в момента. И тенденцията е там той да се забавя. А това забавяне, според мен, не се дължи на базов ефект. Тоест, не е причината, че миналата година е била изключително силна в края, което просто има склонността да занижи данните за растеж през тази, тъй като все пак говорим за сравняване на годишна основа. При износа също, както и при търсенето на крайни потребителски стоки, гледайки ги в някаква абсолютна стойност, и те по последното месече изглеждат добре, но трябва да имаме предвид, че вече цените са изключително високи, т.е. те са много по-високи, отколкото бяха, да кажем, преди 4 години, което означава, че да, може да имаме позитивни данни като абсолютни стойности. Въпросът е какво се крие зад тези абсолютни стойности. Тоест, дали с по-високи потребителски разходи всъщност хората си купуват повече стоки или по-скоро стоките са станали твърде скъпи, което автоматично така или иначе тласка този показател. И стигаме до правителствените разходи, които растат значително. Всъщност САЩ се движи с, поне според мен, изключително висок дефицит. Така че, да, ясно е, че като в брутния вътрешен продукт включим няколко компонента, ако някои от тях спадат, но да кажем един като правителствените разходи се изстреля и компенсира общия баланс, можем да имаме нарастване на този показател, но просто искам да намекна, че под него и неговите данни могат да крият доста други слабости, които пък ние според мен поне виждаме в други данни. Mm-hmm. И въпреки това пък видяхме, че американската икономика остана стабилна в много отношения. Очакванията, които имаха анализатори, не успяха да се сбъднат съвсем до там. И разбира се, ще ви очаквам при нас в студиото, за да коментираме още по-подробно тези стойности в рамките на някои от следващите издания на рубриката ни. Много благодаря за днешното ви участие.